Да. Така, това е клип, в който ще се извиним, че за предишния клип там не се обърка карата и ще направим една игра, която се казва Flappy Bird Challenge. Ние си измислихме. Така, играем 3 игри на Flappy Bird, само да взема телефона. Така, аз съм първи. Да, 3 игри само, той е първи. Така, играем кампанец. И който загуби пляс. 100 бой, пълен с вода. Колко? 2. По-добре. Така, той ще ме победи, това е ясно, но... Не е ясно. Има този път само 3 игри. Но... Това е лошо. Не е добре. Дай поне 2, да, брат. Айде, птичко. Ти можеш. 2. За сега сме равни. Защо не написа моята 0? И пак 2. И всяка загуба вече няма начин. Равни сме. Стига, брат. Айде, още една игра. Още една игра. Така, това ще е гадно. Това ще е гадно. Четири. Айде, губеш съм. Да. Ще ли играем 5 рунда? Погледаме с 3. Искам 5 рунда. Аз печеля! 5 рунда! Добре, още... Дай, можете. Пиши 0. Майка ми. Митко ще се плюсне балона в главата. 2. И, чакай. 1, 2, 3, 4. Петия ми рунд е готов. И сега Митко последен рунд. Я да преборя точките. 4 на 8. Какво остава да направиш 12? И аз печеля. Ау да. Айде да запомним цялата страница. Както прави по принцип. Добре. Ай. Аз съм. Това смърди на риба. Нали? 2. Така? Не. Аз съм окончателен победител. Майко. Колко? 5. Чакай се, не, чакай. 4, 5. 5. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да. Чакай сега да броя. 4, 5. Той има 8 точки, а аз имам 8 точки. Не, няма 8. А не, аз имам 10 точки. 12, ти не можеш да бъдеш. 2, 4, 8, 10, 12. А, верно, 12. 13. Да, на петарка ще става. 1. Две. Тотален победител. 15 точки. 3. 9. Не, не си още. 12. 12. Ти си Това ми е тренирал. последната игра. Това е нечестно. Това ми е последната игра. И на твоята е последна. И направих 2 точки. Пиши. Така е. 2, 4, 8, 10, 12, 13, 15, 17. Аз имам 4, 9, 10, 13. 2 точки ми трябват. За да ме не стигнеш. А не, аз имам 17, бе. Направи 5. И сега да видим. 2, 4, 9, 10, 13 плюс 5, 18. Как?
Да, аз губа. 2, 4, 8, 10, 10, 12, 13. 15 са мои. А не 13, 14, 15, 16, 17. Една точка. Една точка, хора. Взимаме го. Аз съм от някакъв такъв. Ако го опръскаме, той е водоустойчив. Да. Ще махна тениската, човек. Хайде. Аз върни. Така. Пати. Държи, тук да гледат хората. Чакай само да махна. Айде. Не, няма да махам. Аз ще го разбия. Не, аз ще си го разбия. Аз ще го разбия. Човек, ти ще ме погръмеш. Не мога да го махам. Аз спокой, нищо не се стане. Аз как се разбих яйце в главата? Давай. Майко, снимай. Снимай докато можеш. Снимай това. Това беше. Яко ли беше? Да. Така, хора, ние бяхме Митко и Влади. И чао.